И здравейте на всички, аз съм Ники, вие отново сте с Ник Дона 9. Както видяхте горе заглавието, което се намира над мен, може да се забелязали, че днес аз ще направя ревю на ето този прекрасен дрон DJI Mini 4 Pro. Започваме с това, като знаем, че има много по-големи дронове от него и знаем, че този дрон е под 249 грама. Това ни позволява да заснемем хубави видеа на високо качество, без никакви разрешения в другите държави. Камерата разполага с 1 на 1,31 инчов CMOS сензор, 48 мегапикселови снимки и 4К на 60 фрейма видеа. Също така този дрон разполага с 10 битов D-Log за професионална обработка, ако искате да пробвате фотографията си от високо, както и HDR видеа, което си е уникално. И забравихме да кажем най-важното за самата камера. Камерата на дрона е закачена на 3-осова стабилизация или така наречения гимбал, който позволява да стабилизира и да обира вибрацията от видеа. Сега някои хора ще си казват: добре, дето дрона хубаво е лек, ама на какво се държи? Добре, ето е батерията. Това е интелигентна батерия за дрона, която държи до 34 минути. Точно така. Тази малка батерия в тези компактни малки размери държи до 34 минути. В мои полети, които аз съм летял с този дрон, тя е държала до 25 минути, а не до 34, както така производителят казва. Този дрон, благодарение на неговите сензори, ни позволява да правим красиви QuickShot видеа, благодарение на неговия Active Track 360 градусово проследяване. Така дойде време за видеото да си поговорим за дистанционните. Аз разполагам с DJI RC2, като другото дистанционно, с което може да се предава да управлявате дрона, е RC-N2. Дистанционното разполага с антени, които в Mini 3 и в Mini 3 Pro той нямаше, той разполага с антени, които може да ги движите на където си поискате. Това ви позволява да може да водите по-хубав обхват с самия дрон, а не като при Mini 3 да просто да няма антени. Джойстиците на самото дистанционно се намират отзад, като те са с тип винт. Изваждате ги отзад и ги навивате. И вече може да си пилотирате дрона където и когато си поискате. Също така разполагаме с доста голям и силен по яркост екран, който ви съветвам да си вземете този модел дистанционно. Хем има добри антени, които може да си ги движите навсякъде, и хем защото екрана е доста ярък. Разполагаме с 3 мода на този дрон: кинематографичен, нормален и спортен мод, като в спортен абсолютно всички сензори на самия дрон са изключени. Като ви съветвам много да внимавате. Да, ще си кажете: добре, е то хубаво дистанционното, но откъде се зарежда? Добре, значи дистанционното се зарежда отдолу с USB Type-C, както така може да си вкарате, освен SD картата в самия дрон, можете да се вкарате и в дистанционното. Като ви съветвам да го сложите отново, да сложите картата в дрона, за да може качеството, което предава самата камера, да се появява директно в дрона, а не в дистанционното. И една забележка: не слагайте SD картата в дистанционното. Това може да развали качеството на вашите видеа. Естествено, целият този комплект се побира в ето тази прекрасна чанта на DJI, която всъщност е оригиналната, като в нея можем да съберем абсолютно всичко. Дистанционно, дрон, батерии, инструкциите, както и 3 сета от резервни перки с отверка. Също така, дронът си идва предварително с предпазно капаче за гимбала, както и предпазител за перките, което е едно от най-важните неща. И сега едва да ви покажа как се слага предпазителя за камерата. Когато вземете дрона, предпазителя се държи така: за сензорите и за отгоре козирката. Поставяме капачето, като с ето тази щракалка трябва да се опре отгоре, и когато вече закрие цялата предница на самия дрон, отзад просто дърпаме и така капака се затваря. В момента дрона е супер безопасен, ето не може да се удря в ръбовете, или ако падне примерно и се удари някъде, ще се удари само на предпазителя, което е много добре. Прибирането на дрона става по абсолютно следния начин. Първо с дясното рамо го прибираме, като изтласкаме на силата назад към нас. Следващото е абсолютно по същия начин, а другите се прибират просто като ги бутнем лекичко напред. Ето така изглежда дрона в сгънато състояние. Също така перките, за да се сложи предпазителя за перките се прибират по
тези кръченца по този начин, както и горните се оставят ето така. Когато са събрани по този начин перките, взимаме предпазителя, ето, и просто го правим ето така, за да може тук ето тези неща да попаднат тук, както е сдъбнато и това, така да попаднат в кръченцата. Така изглежда долу, когато е поставен в предпазителя, като по същия начин правим и отгоре, като гледаме да не затискаме и перките, защото ще се счупят. Много внимаваме, когато го затваряме и стискаме, докато не чуем штракване. Така изглежда дрона в прибрано състояние, с перки, с предпазител, с абсолютно всичко. И е време да го приберем и него в чантата, като той си стои ето така, в това място. Дистанционното, което по принцип след всеки един полет е желателно да се приберат джойстиците или да останат тук. Също така, дистанционното също него го прибираме в чантата, като продължаваме с батериите, които може да си ги поставите където си искате в хъба, и тях също ги прибираме в чантата. Така изглежда целият комплект, когато е прибран. Всъщност така ще го заварите и вие. Прибираме перките, трета сета перки с отверката, която трябва да е тук. Да. Прибираме ги в джобчето, което се крие тук. Просто отваряме и ги прибираме вътре, като е желателно винаги да си ги носите, защото не се знае къде ще трябва да ги използваме. Инструкциите, които са напълно нормални, имаме си в QuickStart гайдове, ако сте си взели версията с RCN2, да си изтеглите DJI Fly App и просто прибираме. Ето така изглежда целият комплект, с абсолютно всичко да е прибрано. И последен джоб на тази чанта е ето този, който също може да се приберете каквото си прецените. Аз в случая задния джоб го използвам като за джоб за телефон, защото ми е много удобно. Така приключваме това интервю, като искам да ви благодаря за всеки, който е стигнал до края на това видео. Може да празнете лайк, да се абонирате за моя канал, също така в описанието ще има канал да пратим в Instagram и в TikTok. И айде, до другата събота!